Не си спомням коя точно е думата на годината, но в глобалния политически речник тя е affordability. Много груб поглед показва, че между 65 и 80% от решенията взети за кого да гласувате в Щатите, в Франция, в Великобритания, в Индия. Давам ги за пример, защото има точни данни, но и представляват добра извадка на различен тип гласоподаватели, са на база достъпност на живота. Колко струва хляба? Институционалните реформи, чувството за справедливост, на база съдебни промени, разбира се, е мотив за едва около 12-15% от гласоподавателите днес. Грубо казано, веднъж се сблъсках с господин, който каза, вероятността е толкова малка да имам необходимост от сблъсък с съдебната система и толкова голяма да имам сблъсък с магазина за хранителни стоки днес, че избирам да гласувам за онзи, който осигури второто. Ясно е обаче, че цивилизациите се раждат в среди, които са необичайно трудни, а не необичайно леки. И пред нашата скромна локална цивилизация сякаш вече идва онзи момент, в който засилващата се суровост на предизвикателствата дава все по-малки резултати. Какво да правим тогава? Ние си мислим, учили сме в училище, че ето Венеция, град издигнат върху кол до кол, е надминал по богатство и слава другите градове. Ето Холандия, страна, която едва ли не е изтръгната от морето, но се отличила с историята си, и Швейцария, която пък е обременена от планини. Мислим си, ето ги тези най-трудни късове, парчета земя в Западна Европа, как са стимулирали жителите си да постигат, защо трудностите при нас не стимулират. Но вече нищо не е същото. Днес да спечелиш е необходимо да намериш вероятно онази златна среда, в която хем хляба да не е суров, хем присъдът да е сурова. Днешния брой на бюрото на Константин Вълков, много се радвам, че Ина Лучева е тук. Здравейте! Аз ви благодаря много за поканата. Много харесвах и преди и сега вашето предаване, така че наистина е... Благодаря ви. Така да започнем, защото нахвърлях това, тъй като онзи ден буквално пак ми попадна проучване за Сингапур. Те винаги се появяват, когато става дума за цени, т.е. за заплати. Съдиите се оказа, че се оценяват там по това колко техни решения са били отменени на по-горна инстанция. Ако процентът е висок, кариерата им приключва бързо. Тук съдиите сякаш просто са маша според някой на прокуратурата за насъскване на хората, т.е. срещу съдиите, т.е. има един такъв детайл. Къде вие търсите решение в безкрайните проблеми, обвили съдебната система в България? Аз не мога да се ангажирам с тази основна тема, която поставихте за съотношението между хляба или справедливостта. Но тук, излизайки извън тясната специалност, за правото, много малко ми се струва, че са партиите, които предлагат решения за хляба, за да привлекат с тях хората. Що се касае обаче до справедливостта, не е вярно това, което се тиражира, и според мен това е така, за да се принизи значението на проблемите, които имаме в правосъдието, че човек го интересуват само когато се сблъска. Защото целият ни живот, от сутрин до вечер, всеки ден, той е обвързан от проблемите на справедливото правосъдие, дали може да си гарантираме не само нашия интерес, когато бъде засегнат, но така изтърканите вече теми, а те са изтъркани, защото са верни. За парите за пътища, за обществените поръчки, за отговорността на длъжностни лица, за които има съмнение, че взимат подкупи. Изобщо това засяга и цената на хляба. Така че това трябва да се обясни. Цената на хляба е пряко свързана с правосъдието. И изтърканата мантра, че съдебната реформа е нещо, което... Това се натрапва на хората. Стига с тази съдебна реформа, тя няма значение, това вече се изтърка, някой иска да профитира само на базата на това. Това не е вярно. И когато се обясни конкретиката, какво трябва да се направи, какво ще получат хората,
мисля, че тогава би станало ясно. Да, поради тази причина почнах така, защото е необходимо, според мен, това обяснение, особено на прага на поредните избори. Аз не зная доколко това би било полезно за изборите, защото ми се струва, че просто само с съдебна реформа и с тази идея трудно могат да бъдат привлечени хората. Разбира се, тя има известна по-висока доза абстрактност. Като прибавим към това, че който е минал през правосъдието, винаги едната страна е доволна, другата не е. Нали? Това е... Няма шанс, да. Но това със съдебната реформа не е празна дума, защото вие знаете и всеки, който малко гледа телевизия или следи, знае какъв е проблема с назначаването в съдебната система. Нали? Почваме от ти си го избра, записа, почваме от едно интервю на Бойко Борисов, което някакси много минава така, тук излезе в пространството и след това изчезва отново. При Цветанка Ризова лице в лице, преди много години, когато се избра Гешев, за главен прокурор той каза, аз го избрах, кого да избера? Кого да избера друг? Той имаше оперативни възможности, можеше да разследва. Другите не ставаха. Буквално той го заяви съвсем открито. Разговорите за прегрупирането, всичко това показва, че ние имаме сериозен проблем с избора. Този проблем никой не иска да го решава. И не е вярно, че той е конституционен, че ако не се смени Висшия съдебен съвет и прочее, защото това позоваване на, че трябва да се смени Висшия съдебен съвет, за да се смени изобщо системата, не е вярно. Да. Той се сменя. Нали? Има много други същностни неща, които би следвало да се променят, но никой не иска да ги прави. Закона за съдебната власт, който би дал някакво движение в посока на съдебната реформа, вече няколко години, не говорим за промени в Конституцията, никой не иска да го пипне. И има проекти, които си стоят и така ще си останат. Искам само да завършим с това прословото насъскване, което прокуратурата прави. Насъсква хората срещу съдиите. Все пак до някъде и не мога да го приема. Това, мисля, че е логично да обществото понякога да има едно състояние на недоверие към безпристрастността на съда, ако щете. То няма да се стигне до бой на улиците, до улично правосъдие, защото общественият протест срещу съдиите винаги е бил катализатор за дълбоки реформи. Вие какво мислите? Не съм забелязала да е много, да е променено в положителна насока. Всъщност, аз работя десетки години, категорично не мога да кажа, че съдът е винаги справедлив. Нали? Тук, но е важно да се напомня, че тази институция е гаранцията за правовата държава. И ако ние непрекъснато сриваме авторитета на съда, на когото е възложено правилното прилагане на закона. И това се допуска от хора, на които еднолично упражняват обвинителна функция, т.е. са една от страните в един процес и те, злепоставяйки съда, защитават своята страна, то това категорично не може да бъде нито поощрявано, нито смятам, че може да доведе до положително развитие. Когато излиза един прокурор и казва, аз всичко бях събрал, всичко бях направил по делото, обаче съда е лош. Това се запомня и знаете ли, аз съм много озадачена, защото всичките тези години нямам обяснение на един феномен. Хората в голяма част са се сблъсквали с проблеми с полицията и с лошо отношение. Сблъсквали се с това, че прокуратурата повдига обвинение неоснователно или неоснователно отказва да повдигне. Но когато чуят по телевизора, че прокурора е казал нещо срещу съда, те в този момент са готови да му повярват. Това е така. И това подчиняване на репресивния орган, вместо на все пак независимия съд, доверието, което се изпитва повече към репресиращия, а не към този, който би следвало да гарантира справедливост, дори да има. Той, разбира се, че имат проблеми. Това е някакво необяснимо. Доверие, как се връща доверие в съда?
никога не може да се върне и да кажем, никога няма такава държава, няма такова нещо, да кажа 100% съда. Връща се с актове, които са обосновани, връща се с ясни произнасяния, без задкулисията, без разговорите между двете каки, ако си спомняте. Връща се включително и с промени, които биха били част от съдебната реформа. И аз смятам, че те през годините, както ви казах, се опитаха да ги наложат, но те не станаха. В момента проблема е голям с външните конкурси на съдиите. Има голямо съмнение в начина, по който се провеждат и в това, че изтичат информация за темите. Има неяснота как се определят хората, които провеждат, които участват в конкурса, изпитващите. Тук трябва да се засили ролята на Върховния съд. Има проблем с командироването, защото поради бавните конкурси пък за повишаване става едно масово работа на командировани съдии в горни инстанции, които са зависими хора. Същевременно става една... Масово казахте дори. Да, много, защото конкурсите не върват. И когато не върват конкурсите, се случва командироването. Да. Освен това, този Висш съдебен съвет, в който хората не работят делата си, а остават там, става една някаква псевдономенклатура. Те се откъсват изцяло от работата си и те губят връзка и с съда, и с реалната необходимост, какво трябва да се свърши именно за да се повдига. Защото този кадрови орган има и тази задача. Защото това не е правителство на съдебната власт, това е кадрови орган. И той трябва да взима мерки. Но когато те седат вече колко години в тази сграда на Екзарх Йосиф, не работят по делата, създават си една своя среда, в която живеят щастливо, няма да стане. Председателя на Върховния административен съд има опасност като функция да се превърне в един втори главен прокурор, защото всичките пък дисциплинарни дела на съдии и магистрати в крайна сметка се решават във Върховния административен съд. Имаше предложение жалбите да се разглеждат от смесени състави на Върховния административен и Върховния касационен, което би гарантирало все пак някаква обективност. Това не се прави. Ето това са с такива мерки, аз смятам, че би могло да се постигне нещо, но винаги едната страна ще е недоволна. Не е ли, като добавим това и едно менталитетно усещане, че в България сякаш се счита, че защитата на процедурното право на един обвиняем се възприема от обществото като пречка пред справедливостта. Не е ли така? Така е, и това е друг проблем, който трябва да се... обществото трябва да бъде учено, и тук и съда, и прокуратурата, и вие, и аз, всеки един трябва да го обяснява. Защото обвиняем има права в процеса, защото е сам срещу държавата. Той е сам с един защитник, който може да бъде добър или лош. И тогава той трябва да има права. И тогава, когато цялата държавна мощ е срещу него, той има право да получи защита пред този независим съд с възможност да реагира срещу тази държавна мощ. И това е усещането, сега, понеже много се говори за справедливост, защото някой не е осъден, нали, не е обесен почти или не е осъден до край. Жертвите, особено близките на жертвите, те винаги искат, те всъщност искат възмездие някакво. Правото не е възмездие. Да, хващам се за тази дума. Как се обяснява на един гневен народ, гневен наистина, че буквата на закона е по-важна от чувството за възмездие, за което вие говорите? Обяснява се непрекъснато, обяснява се от първи клас, обяснява се... Има начини. Има, защото ще ви припомня случай, който съм сигурна, че знаете. Убийството в Норвегия на онзи, забравих името. Така, чудесен пример. Когото осъдиха на 17 години. И тогава имаше предложение от някакви групи, понеже там наказанието, мисля, че беше максимума 20 или 18 години, и те му дадаха малко под максимум. Представете ли си за 17 души? Тогава имаше предложение да се увеличи, да се въведе до животен затвор или прочие. Имаше демонстрации в Норвегия, които казаха, ние няма заради един такъв
да променяме традицията и разбирането на обществото си. Ние няма да допуснем обществото да освирепява заради един изолиран казус, който ние приемаме, че е нетипичен за нас, който ние не харесваме, който ще бъде наказан. Но от това, че той няма да бъде разкъсан на дребни парчета, нашето общество не става по-лошо или не се накърнява толкова чувството ни за справедливост. Те казаха, нашето чувство за справедливост ще се накърни много повече, ако ние се подведем по такива хора, а не спазваме нашия стандарт. Това е много важно. И това е въпрос на възпитанието от самото начало. Това е много важно и за традицията, което казвате. Записвам си, ще се върна към него, но тъй като за номенклатура употребихте и командировки. Има ли елит, в добрия смисъл искам да го кажа, елит в съдебната система и до каква степен този елит наистина е продукт на качества, а не на затворени номенклатурни кръгове? Елит, който да е продукт на качество, няма, защото качеството в съдебната система се оценява с повишаването в степента в различните съдилища. А елит, който да е въпрос на конюнктура и на други връзки, очевидно има. И това го виждаме. Това го виждаме с 8-те джуджета, с нотариус и с всичко останало. Но това е такъв някакъв престъпен елит. Подриват ли устоите на една държава, на една правова държава всички тези неща, за които говорите наистина? Разбира се. Разбира се, не може да има правова държава, в която да има клубове, групи и ние от 8-те джуджета, мисля, че бяха 20-та година. 6 години ние нямаме никакво развитие. Имаше нещо скандално, когато там тези прокурори по 8-те джуджета взимат едно злато чуждо пари, го връщат на друг. След това се прекрати делото срещу тях, защото това било вътрешното им убеждение. Разбирате ли? Това е подигравка. Това е подигравка. Вътрешното убеждение в правото, то не е чувство. Нали? То е институт правен, който се казва, че се решава на базата на вътрешно убеждение, изградено на базата на фактите и закона. А те го приемат като интуиция, като разбиране, и се подиграват с нас буквално, защото казват, той така е решил, значи няма да отговаря. Вътрешното убеждение е пак дали подриват устоите на една държава. Мисля, че точният текст, да не бъркам, той е пределно ясен. 173. Ще го прочета. При предсрочно прекратяване или изтичане на мандата на главния прокурор, председателят на ВКС или председателят на ВАС се определя временно, изпълняващ съответните функции при спазване на следното условие. Едно и също лице няма право да изпълнява съответните функции за срок по-дълъг от 6 месеца. Без значение дали е имало прекъсвания в изпълнението на функциите. А как Сарафов си купува още време и колко струва това време, защото този текст е пределно ясен? Аз благодаря, защото този текст е пределно ясен. И това всичките, които казват, че нямало обратно действие, всъщност никой не казва какво разбират. Съжалявам, че толкова бързо го прочетох, но той е абсолютно ясен. Обратно действие, би се поставил въпроса за обратно действие единствено и само ако законодател искаше това да се прилага и да бъде отстранен Сарафов веднага. И тогава можеше да има преходна разпоредба, която да каже, този текст се отнася и за заварените към момента на влизане в закон в сила случаи. И тогава Сарафов щяха да го махнат веднага. Щом няма това нещо, той си остана още 6 месеца. А как го подравя? Подравя го по аз не мога да го окачествя, защото никога не съм си мислила, че можем да се сблъскаме с случай, в който прокуратурата и прокурорската колегия, там 7-9 човека, казват, ние няма да спазваме закона. И всички казват, те имат право на мнение. Ма нямат право на мнение. Законът е ясен. Върховният съд, който е единствения, който казва как се тълкува закона, казва. Това, че прокурорската колегия, тези 9 човека, които знаем как се наричат един друг и как изведнъж си сменят мнението от едно на друго, което не буди уважение, поставя под съмнение техните решения, не буди уважение, не създава авторитет. Тези хора казват, този закон ние няма да го спазваме. Отделно от тази декларация, която си позволиха срещу Върховния съд, това е. Аз не зная дали има друга държава, в която някой може да си позволи да каже такова нещо за Върховния съд. Но тук се поставя един друг въпрос, който за мен
е сериозен и трябва да се поставя непрекъснато. Защо е толкова важно да стои Сарафов? Защо? Понеже има още там 2-3 заместнички, които могат да бъдат назначени. Има други, които могат да бъдат избрани за заместни, може да бъдат избрани още много прокурори. Очевидно, когато 9 човека, прокурорска колегия, плюс още няколко съдии, там може също много да се анализира кои са съставите, които казват, че той може да упражнява тия правомощия. Те казват, не, той трябва да стои, на което се противопоставя Върховния съд, огромна част от правната общност. Създава се обществено напрежението. Ние за вас говорим за това, това е предмет на много обсъждания. Положението му пречи да се реално да има възобновявания. Има и един друг въпрос, който много интересен с оглед на изборите. Хората, депутатите, които са избрани и сега са свалили сами имунитет, си дали със съгласие, ако бъдат избрани в следващия парламент, те ще имат наново имунитет. Той може да бъде свален или те да се откажат само ако той го поиска. Но той не може да го поиска, защото той няма в тази функция. И те може да тръгнат да ги упрекват, че те се крият, но те няма да се крият, защото те по Конституция не могат да се откажат без искане. И сега, при положение, че този човек създава такова напрежение, защо е важно той да стои? И тук се натрапва отговора, че той е обещал на някого нещо или на някого е важен. Защото иначе няма причина. Когато се вижда, ето, имаше протести. Вероятно и на него не му е особено приятно това, което се случва. Аз съм сигурна. Човек не може да бъде да приеме, че ще се подлага на такова мъчение ежедневно. Той нито смее да се появи някъде, нито смее да каже. Всички му казват, че не става да взема този пост. Това е ясно, че тук има нещо. Това не е... Той наистина е като заложник. Ще има ли възможност някой да го извади от кабинета му? Не. Вижте, това със силовото изваждане не. Имам предвид министъра. Министъра има право да постави този въпрос. Той има право да поиска и процедури, но той няма правомощи. Сега, смисъл е по принцип, винаги, когато се пишат нормите, които регламентират дейността на държавните органи, в това число и на прокуратурата и на съда, те се пишат с презумпцията, че държавните органи действат добросъвестно. И затова няма предвидени никакви мерки, които да се взимат в такава ситуация, защото никой не може да предположи, че има че може да има такава хипотеза. Аз разговарях с юристи от Германия и от Щатите и се опитах да им обясня какво се случва. Час и половина. Как им обяснявате, като говорите за добросъвестност, често говорите и за морал. Какво да правим, когато държавното обвинение влиза в ролята на морален съдник и то чрез пресконференции? Как обяснявате? Не можем да го обясним. Правото предполага и изобщо живота, че някой действа и недобросъвестно. Само, че правото изисква, когато някой действа добросъвестно, да има механизъм разписан, по който да се реагира. Когато е морален, моралният е било, че ние спираме да си говорим с тези хора, защото не ги харесваме, политически не гласуваме за тях. Това е там. Сега, няма реакция с когато този, който трябва да преследва престъпността, да разкрива престъпленията, ги върши. Защото закона не може да му хрумне такава фантазия. Това е ненормално. Това, разбирате ли, ние сме в ситуация, която наистина не съществува другаде. След като се прославихме с това, че главният прокурор може да извършва убийства и затова трябва да има специален текст, който го разследва, защото това също е уникално. Сега става дума, че прокуратурата отказва да спазва закона. Не знам как става. Не може да има механизъм. Механизмът може да бъде само гражданския натиск. Говоренето, протестите. Защото видяхте, когато излязаха протести, правителството, то постъпи морално. То подаде оставка. Този човек не подава. Може ли дори след граждански натиск една истина да бъде погребана завинаги? Говоря за случилото се в Околчица и Петрохан. Онзи ден в Off News писаха, че е настъпил този решителен момент, в който истината или ще бъде разкрита, или погребана завинаги. Става дума за заключенията от аутопсията след предаване на телата и
вероятността от независимо изследване? Аутопсиите, аз се надявам, че са направени добросъвестно, но те представляват една снимка на състоянието. Анализа, който после трябва да направят самите експертизи извън аутопсиите, е много важен, защото там вече се следи посоката на изстрела, какво сочи, ситуативно следи, нали, прави се едно комплексно изследване. Надявам се да не се погребе, макар че цялото развитие до момента буди опасения точно за това. Безпрецедентно е в началото на едно разследване да излезе този, дето седи в кабинета на главния прокурор и да каже каква е версията и да четем между редовете, да ни говори за филми. Това въобще, нали, можем да си говорим, даже не тук, просто навънка, ако пием кафе. След това множеството въпроси, които към момента нямат отговор и които аз приемам добросъвестно, че можеха и да останат без отговор и да не ги задаваме, ако течеше нормалното разследване. В смисъл да кажат, ето тук имаме 3 убити, не говорим самоубити или не, но причинена смърт с огнестрелни оръжия. След това още 3, ние ще разследваме и ще ви кажем какво става после. Те не го направиха, което създава убеждението, че се натрапва на обществото някаква теза. И сега вече, каквото и да излезе, аз много се съмнявам, че ще има доверие. Понеже ежедневно се пускат някакви слухове, те не дават убедителен отговор. Този ред, за който вие казахте, да се произнасят с постановления, да дадат информация за действията, за следващите стъпки, да гарантират идентификация, достъп, всички процесуално изискуеми неща. Възможно ли е в някои от своите части да не бъде спазен от неможене? Да, може. И от не може. Само, че лошото е, че ако в началото неможенето е преобладавало, то вече е неспасяемо. Защото няма да видим има ли стъпки, няма да видим има ли пресен сняг и под него има ли нещо. Изобщо много неща има, които като не се направят в началото. От друга страна, това налагане на версии създава също опасения. Че някой се страхува от истината. Точно така. И иска да ни насочи. И най-грозното, аз искам наистина да се извина на близките на тези хора за това, че ние говорим за това не само тук, навсякъде, защото аз не знам как се преживява това нещо. Като че ли се опитва да се създаде впечатление, те са ни лоши хора и много важно, че са ги убили. Правилно. Значи нас няма да ни интересува защо. Понеже дори тези хора да са се самоубили, трябва да разберем защо. Понеже никой не се самоубива, и сега днеска седи, нали, още повече, че там излязаха данни, нали, понеже всички станахме следователи, броим с някаква публична информация, че те са правили ремонти на едното място, искали са в хиждата, въобще поведение, което изключва. Вие поставяте ли под съмнение изнесеното от прокуратурата и ако да, в коя част? То нищо не е изнесено категорично. И те изнасят, те казват, да, ние намерихме 3 трупа тук, там 2 има убийство, 1 самоубийство. Нека да обяснат защо смятат по обективни критерии. Не просто защото един е по-лош, а другите са по-добри. Защо смятат, че са 2 убийства, а не 1? Имат ли данни за поредността, за времето за настъпване на смъртта и да кажат какво се е случило. Ние с вас може да гадаем всякакви неща. Аз мога да... Един от фактите, който за мен е абсолютно непонятен и това е наистина безпрецедентно, че при сигнал в 10 и нещо за 3 трупа отиват полиция на мястото 4 часа по-късно. Гарантирам ви, няма такъв случай. В момента, в който ви имате битов скандал и се обадите, че на улицата някой се кара, обичайно до 15-20 минути идва полицейска кола. Това е на 40 минути от София, близко до Враца, до Монтана. 4 часа това място стои неохраняемо. Ей така. Това е... Това ме засяга лично като човек. Аз наистина не мога да... Защото от юридическа гледна точка това е абсолютно неприемливо в начина, по който се развива.
Като всеки един от нас, мисля, че трябва да се вълнува от това, че държавата е склонна да приеме 6 трупа и просто да ги мине така, защото те били педофили или не знам, или секта, или нещо такова. Това е крайно неприемливо. Аз не искам да живеем по този начин. Вие поставили ли сте някога смисъла за явяването си в съдебна зала под съмнение, ако решенията се взимат в частен клуб, в паралелна структура на влияние? Не, никога. Никога, защото ролята на защитника е да направи всичко, което може по делото, с ясното разбиране, че в един момент, понеже имам първа, втора, трета инстанция. Аз съм се явявала по много дела, за които знам, че са решавани, поне започването им другаде. В интерес на истината, в досъдебното повечето случаи. В един момент винаги се установява. Аз имах възможност да се занимавам с някои дела, които бяха за възобновяване 90-те години на присъди, постановени не от народния, от обикновения съд срещу хора, които са репресирани. Наистина. И тогава те ги възобновиха, но ние гледахме съдебните актове, гледахме имената на хората, които са се подписвали, гледахме адвокатите какво са правили и всичко това има значение. Така че има значение. Няма. Като говорим за частен клуб, интервюто от този уикенд на Теодора Георгиева, Петю Еврото, Борислав Сарафов, Емилия Русинова са посочени в това интервю. Самата госпожа Георгиева, как да кажа по-елегантно, буди известно притеснение факта, че от любопитство е отишла 2 или 3 пъти в 8-те джучета, но да оставим това. Но казвам, това е притеснително за мен. Ако не се изразявам учтиво, кажете, но наистина е така. Всичко друго, разказано от нея, се потвърждава, така ли? Не само това, че отива, буди притеснение. Всъщност буди притеснение повече факта, че за нея не е имало съмнение, че има места извън правосъдието, на които може да се разбере какво се случва. За които говорихме преди малко. Да. За тези частни клубове. Защото вие твърдо ми отговорихте не. Че нямате съмнение. Т.е. вие по друг начин подходихте. Аз подхождам по друг... аз подхождам по друг начин, когато аз явявам по дела, по които знам, че има решение отвън. Но това не ми пречи да се ява и да ги гледам като истински. Аз ги гледам напълно като истински. Докато тук любопитството е... Аз през лятото си спомняте, може би, тези всичките мерки за неотклонение на варненския кмет. Аз в 90% от случаите нямах съмнение какво ще стане, но те ми се смееха, че говорих по 2 часа, защото казват, всичко трябва да кажем. Защото в един момент след време ще се установи и ще се гледа кой как си е гледал работата. И никой няма да може да каже, че не са му казали. Нали? Пропуснал е просто. Въпросното любопитство... Тя би могла да отиде и от любопитство. Разбира се, това е неприемливо. Но това е нивото. Като се върнем малко назад с конкурсите, с командироването и всичко останало, това е положението. С каквото разполагаме, с това работим. Ужасното, разбира се, в случая е друго, че този главен прокурор, т.е. изпълняваш функцията без основание вече, той стана такъв, като каза, че първата му цел е да извади прокуратурата от калния терен на политиката. Тоест той призна, че има такъв. И като погледнем след това, понеже нищо не е направил, имаме цялото основание да кажем, че калният терен на политиката остава вътре, защото той нищо не направи. Напротив, той го задълбочи и при това положение не може да ни изненадва нито Теодора Георгиева, нито тези зависимости. А че има назначения извън кадровите органи, тук пак сега да говорим. 8-те джуджета, нотариуса, белите покривки, репликата на Цацаров към Лозан Панов, че и те са назначавани от други сгради. Така че това е нещо, което няма съмнение. Аз много се надявам обаче, че сега поне ще тръгнат да разследват нещо. Тоест това, за което тя говори. Страх от главния прокурор, от
от Емилия Русинова, която е ръководител на Софийска град. Което това е абсурд, защото Владимир Малинов също е много интересно име, което свързан с какво ли не скандалите Турски поток, договора Боташ, проекта за разширение на газохранилището в Чирен, с биография на министър. Който беше призован и след това изведнъж отпадна. Перфектното момче за всичко, така да се каже. Така изглежда от биографията министър на енергетиката в служебни правителства на президента Радев. Мене ме озадачава повече това, че след като те казаха, че има решение той да бъде призован и да бъде повдигнато обвинение, след 2 дни това той се оказа. Това е притеснителното. И е притеснително, че прокуратурата не се интересува от тези факти. Всъщност, обяснимо е, че не се интересува, защото тя ги произвежда. Как си обяснявате това, че българският европрокурор, отстранен от Кьовеши, безпрецедентен случай за първи път, но не беше съобщена причината? Това е политика, може би. Няма обяснение. Предполагам, че докато не излезе мотивирано решение, те няма да го оповестят. Общо взето, без да съм напълно наясно с технологията, това е както с присъдите, когато се обявява диспозитива виновен, невинен, а защо казват по-късно. Но разбира се, това е ужасно, защото той е безпрецедентен случай, защото тя сега започна да съществува. Това е първият европрокурор и ние тръгваме с такъв фалстарт. Гражданското общество, казахте също на няколко пъти, наистина ли само чрез тях могат да се преодолеят тежките проблеми в съдебната система, чрез действията на обществото? Струва ми се, че за сега е само това. Защото иначе няма готовност в политическите сили, няма готовност да го правят, няма консенсус да се постигнат тези промени, които биха дали шанс. Няма да стане всичко изведнъж много розово, нали? Това е ясно. Но които биха дали шанс и единствено с този граждански натиск, мисля, че би могло нещо да се случи. Разбира се, и това, с което започнахме, гласуването за политически сили или отделни там личности, то няма да е личност, листи, разбира се, на хора, които се интересуват от този проблем. Но отвътре системата няма готовност, очевидно, въпреки тези сега такива слаби движения, които се получават сред прокурорите. И които аз съм много огорчена от реакциите, които се получават, защото всички, включително и за Теодора Георгиева, и за други, казват, ама защо сега го казва? Ама защо преди не го казвани? Страх е била. Това е структура, от която хората ги е страх. Още повече, когато се казва нещо не само от прокурор, когато има разследване, има престъпление, то се смазва. На какво да разчитат те, че да говорят? Така че нека да не се занимаваме с това дали е било страх, защо сега, а да се проверят фактите. Къде е място на Конституционния съд във всичко това според вас? Защото след 1991 година, очевидно млада конституционна история на страната, Конституционния съд какво трябва да бъде? Някакъв двигател на прогреса, да усеща, въобще за клишето, духа на закона или да се придържа към текста, на база на това, което говорихме? И двете. Защото от една страна той трябва да пази Конституцията. Аз само да направя едно уточнение, аз не съм конституционалист, не искам това да звучи претенциозно, но от една страна да пази духа на Конституцията, от друга страна обаче, както се развива обществото, трябва да се развива и ще се умява ли да защитава това общество, ако следва духа на времето, така да кажа? Ако не следва духа на времето, то тогава няма шанс. Европейската конвенция, понеже там малко повече, има повече самочувствие, тя е приета, знаете, 50-те години защита правата на човека, но те развиват през цялото време разбирането за защита на правата и затова те с практиката си развиват и стават съответни на актуалното, на развитието на обществото. И самия съд европейския казва, че конвенцията не е замръзнала, е жив организъм. И това изисква правилното и адекватно. За да си върши работата, тя трябва да се развива. Тоест вече това не е вечния спор. По-скоро. Разбира се.
И това, което Конституционният съд направи с последните изменения, като се позова на едно решение от 90 и някоя година, за мен беше крайно неприемливо, защото извън забележките, които може да имаме към това решение, които няма да се занимаваме с тях, времето е друго, ситуацията е друга, не просто фактически. Това значи ли, че една държава има право да бъде неморална дори, защото... Не, въобще за неморално не говорим. Морала е в основата и на закона, и на всички, на правото. Правото без морал не съществува. Това не е възможно. Просто това, че се развива обществото, една норма не може да стои закостеняла, защото когато дава възможност за тълкуване, разбира се, не като нормата за главния прокурор, защото тя не дава възможност. Не, защото българското общество наистина изпитва жажда за справедливост в кавички, което се разбира като бързо наказание. До някъде. Само това ще използвам да кажа, защото ми е омръзнало, честно ви казвам, това с бързото. Ние имаме средноевропейска продължителност на делата. Така, това е важно. Слушам ви. Това е по административното правосъдие сме на едно от първите места, по бързина. Наказателните дела в огромната си част приключват в сроковете по закон. Ние нямаме бавно правосъдие. Правосъдието се забавя по някои дела, които са сложни и то не може да не се забави. Освен това, 2 или 3 години за едно наказателно дело въобще не е бавно. То не може да... Правосъдието по принцип не е бързо. Освен това, пък в наказателната част, знаете ли, че 98% от делата свършват с осъдителни присъди от внесените обвинителни актове? Между 97 и 98. И това е трайна с десетилетия. Това е въпрос на кръвожадност малко на нашия съд, смея да твърда, защото съм сигурна, че не са 98% от обвинителните актове годни да доведат до осъждане. Питах ви преди малко, защото понякога това клише духа на закона се тълкува едва ли не, когато българския юрист го използва, духа на закона, когато буквата от закона не му изнася. Едва ли не, превръщаме се в държава не на правилата, на тълкователите. Никога не може да пренебрегнем буквата, защото говорим за някакъв дух. Има си правила на тълкуването, но извън това, когато законът е ясен като текст, изцяло ясен и не допуска тълкуване, защото духа на закона и мотивите на законодатели имат значение, когато той е неясен или нормата е приета, фактите, при които тя е приета или се развиват и тогава не може да има еднозначно тълкуване. Тогава ние говорим. Има и други примери, когато, например, ето сега ще ви кажа нещо, което опитвам се да го обясня по-ясно. Приеха буквата на закона с измененията в наказателния кодекс, че се увеличава на 16 години възрастта за наказателна отговорност за доброволните съвокупления и блудствени действия. Като блудствени действия това са и целувките. Духа на закона на наказателния в защитата на тези, при въвеждането на тези престъпления е да не се допуска посегателство върху половата неприкосновеност на децата. Духа на закона не е да се криминализира любовта и допира физическия. Тук се получава, че 15 годишни деца, които се целуват на улицата и имат гаджета, вършат в момента престъпление. Духа на закона не е ние да наказваме тези, които се обичат, целуват и ние трябва да сме наясно, че в това време дори да имат сексуални отношения на 16 години не е признак на нисък морал и не е нещо, с което ние трябва да се борим на всяка цена. И законодателя да го забранява. Ето тук духа на закона влиза в противоречие според мен с буквата. И тези деца в момента, които се целуват на пейката, могат да влязат от 5 до 15 или до 20 години в затвора. Относно средносрочното приключване на дела като време, обществени битки като тази с главния прокурор, кога приключва, когато двете страни се договорят за нещо, обществото и Сарафов от другата страна, или когато просто едната страна се
предаде в България? Каква е прогнозата ви за конкретния случай? Тази битка с Сарафов не е на обществото и, за съжаление, обществото може да упражнява натиск, но ние виждаме, че избора на главен прокурор, смяната му се решава от политически сили. Обществото може да ги принуди тези политически сили да предизвикат промяната. Ужасно е това, което казвам, не ми харесва, като го говоря, но е така. И в този смисъл има полза. Понеже ние не можем да разчитаме очевидно, че морала на този човек, който седи в кабинета на главния прокурор, би го довел до това да се махне, след като никой не го иска. И след като създава изключително напрежение в обществото. Така че тук е на инат, може би и на условия, защото ние с вас не знаем защо той стои там. А какво е властта тогава днес в България? Мрежа от зависимост или е способност на някакъв определен кръг да определя хода на събитията ли е? Или нещо далеч по-просто и банално? Не бих се ангажирала. Това е много така... Не в... Сложно ми е да го кажа. Не бих се ангажирала с такова заключение или някакъв такъв извод, но се оказват вече така съвсем в гражданите, които ходим по улицата и гледаме всичко, което се случва, че властта някакси не се интересува от това какво е добре за нас. И не какво е добре да бъде осъден някой на 20 години и ние тогава да имаме чувство за справедливост, а ние всеки ден да знаем, че някой мисли как е добре за всички, а не за един или за двама, които да избира и които в един момент ще го издигнат на вълната отгоре. Когато застане на страната на този, който е убито детето му, което е ужасно, и каже, ние вече ще ги осъждаме тези на по 100 години, той печели авторитет, но това не е честно към другите, защото не е съответно нито на справедливостта, нито на правото, нито е в наш интерес да бъде така. Така че изглежда да се упражнява в личен интерес. Не знам. Как описвате така да завършим българската криза в момента? Аз съм оптимист по рождение и непрекъснато се опитвам да търся само доброто, да не мисля, че няма шанс. Ето, имаме някакъв шанс, нещо се случва, говорейки за правосъдието, прокурори започват да говорят. Има някакви хора в изпълнителната власт, които сериозно се занимават с проблемите на правосъдието. Има други и в другите сфери, които дават някакъв също шанс. Така че да се надяваме, че ще излезем. Винаги съм си мислила, че когато един човек е болен, той умира, изчезва. Но понеже държавата не може да умре, нали? Нещо ще се случи, да се надяваме, че ще стане нещо по-добро. Ще се изправим, ще тръгнем. Не знам. Как ще решите за кого да гласувате? Извън съдебната реформа, която е най-друга. Аз ще гласувам за тези, които... Второто нещо, кое е? Втория сектор, който ви вълнува. За мен това е първия и определящи, ако няма нещо при тези, които се занимават с съдебната реформа, което да ме отблъсне категорично по други въпроси или с оглед на личности, това ще бъде основното. Така че тук нямам никакви колебания. Другото... Сега... Честно казано, не мога да кажа, че ще гласувам след като прочета на всички програмите, защото аз прекалено много пъти съм гласувала, за да знам, че това с програмите не е определящо. На базата на опита до сега, може би, все пак толкова години гласуваме вече 36, колко станаха. Едно момче или момиче, което за първи път гласува, как ще го насочите? Аз от години убеждавам, защото имам около себе си такива близки, които периодично някой почва да гласува за първи път. И им казвам точно какво мисля и казвам защо за мен това е важно, защо справедливостта и правосъдието за тях е важно и защо всеки е важно да намери в собствената си сфера това, което е решаващо и
да види дали някой отговаря на неговите изисквания. Същевременно, ако не намери такъв, да потърси някой, който не е в неговата сфера, но е най-приближен до неговите виждания и пак да гласува. И защо първия въпрос е да се гласува задължително. И това, което казахте в началото, че дори цената на хляба зависи. Не дори, то е очевидно, че зависи, но все пак. Пределно ясно е, че зависи, както е пределно ясно този текст, който прочетохме за 6 месеца. Да. Така да свършим. И на Лучева в бюрото на Константин Вълков. Много ви благодаря. Благодаря ви и аз. Благодаря.